Заповядайте, това е всичко, което си избрахте. Супер, колко струват? 240 лева. Добре, само ще звънна на приятеля ми, той е адвокат, че знаете, ще ми преведе веднага пари. Ало, скъпи! Може ли да ми изпратиш 240 лева, че съм си харесала бижута от Nomination? Кажи ми го по юридически начин. Скъпи мой законен съпруг, на основание сключения между нас брачен договор, въз основа на член импулсивни покупки с емоционална стойност, моля за сумата от 240 лева. С цел придобиване на бижута от Nomination и повишаване на семейното щастие. С уважение, твоята съпруга. Ето ги! Благодаря! Чао, чао! Чао! Добре, че моят приятел работи в сервис. Скъпи мой законен съпруг. Съсловие, член на нея. Майко...